Преди 9 месеца всичко започнало само с една единствена клетка. По-малка от точка в края на изречение. А сега? Сега е бебе със сърце, което топти само, без някой да му казва да го прави. С мозък с милиарди неврони. Има очи, кожа, кости, ногти. Как една единствена клетка решава да стане всичко това? Този въпрос го зададе един от вас, зрителите на канала, в коментарите под предишно видео. И честно казано, това е един от най-добрите въпроси, които съм получавал. Защото отговорът разкрива нещо, което звучи почти невъзможно. И сега, нека видим как става тази магия. Онази единствена клетка, с която си започнал, се нарича зигота. И тя прави нещо съвсем просто. Дели се на две. Тези две клетки се делят на 4. Четирите на 8. После 16, 30 и 2. И ето кое е ключовото. В първите дни от това деление, новите клетки не са различни една от друга. Те са идентични копия, буквално клонинги. Всяка носи абсолютно същата ДНК, абсолютно същата структура, абсолютно същото съдържание. Ако можеше да ги погледнеш под микроскоп в този момент, нямаше да можеш да различиш коя клетка ще стане част от мозъка ти и коя част от палеца на крака ти. Защото на този етап няма разлика. Това е просто купчина от еднакви малки топчета, които се делят механично. И точно тук идва въпросът, който вероятно и ти би задал. Ако всички тези клетки са абсолютно еднакви, клонинги едно на друго, в кой момент и как тази безлика купчина клетки решава ти отиваш да строиш сърце, а ти да строиш мозък? Никой не стои отстрани и не разпределя роли. Няма диригент отвън, който да сочи с пръст. А въпреки това, само няколко седмици по-късно, тази еднородна топка от идентични клетки вече има ясно очертан гръбнак, начатъци на сърце и структура, която ще стане нервна система. Как еднаквото става различно от само себе си? Отговорът минава през нещо, което на пръв поглед прави загадката още по-объркваща. Когато една клетка се дели, тя не създава случайни клетки. Тя създава клетки с предназначение. Едни стават мускул, други – нерв, трети – костна тъкан. И ето кое е странното. Дори когато вече не са еднакви, всяка една клетка в тялото ти, независимо дали е клетка на сърцето или клетка на палеца на ръката ти, все още съдържа абсолютно същата ДНК. Същия генетичен код, същите инструкции. Клетката на сърцето ти има пълните инструкции как да построи мозък. Клетката на мозъка ти носи пълния чертеж за черен дроб. Значи въпросът не е коя информация имат клетките. Те имат всичката, през цялото време, от самото начало. Въпросът е как клетката знае коя част от тази информация да използва и кога да спре да бъде еднаква с всички останали. Ето аналогия, която прави нещата ясни. Представи си огромна библиотека с 100 000 книги. Всяка клетка в тялото ти получава точно същата библиотека при раждането си. Същите 100 000 книги, на същите рафтове, в същия ред. Разликата между клетка на сърцето и клетка на мозъка не е коя библиотека имат. И двете имат цялата. Разликата е кои книги са отворени и се четат в момента, и кои стоят затворени на рафта. Клетката на сърцето отваря книгите с инструкции как да се свиваш ритмично. И заключва книгите за как да предаваш нервни импулси. Те не й трябват. Тези книги в реалността са гени. И процесът на отваряне и затваряне на определени гени се нарича генна експресия. Значи истинският въпрос става: кой решава кои гени да се отворят във всяка клетка? Отговорът започва с нещо изненадващо просто. Клетките си говорят. Не с думи, разбира се, а с химични сигнали, малки молекули, които една клетка изпраща, а съседната й клетка прочита. Представи си, че си в напълно тъмна стая, пълна с непознати хора.
И трябва да разбереш къде точно се намираш в стаята. Само чрез докосване на хората около теб. Ако усетиш стена от едната страна и хора от другата, вече знаеш нещо за позицията си. Ембрионалните клетки правят точно това, само с химия, вместо докосване. Клетка, която е близо до горния край на зародиша, получава различна комбинация от сигнали от клетка, която е близо до долния край. И тази комбинация от сигнали работи като GPS координати. Учените дори имат термин за това – позиционна информация. Клетката буквално разбира къде се намирам, преди да разбере какво трябва да стана. Но GPS координати сами по себе си не строят сърце. Трябва нещо да превърне «аз съм тук» в «аз съм сърдечна клетка». Тук се появяват специални гени, които учените наричат главни превключватели – транскрипционни фактори. Представи си голям концертен оркестър с стотици музиканти, цигулки, тромпети, барабани, пиано. Всички инструменти са налични, но без диригент, само шум. Транскрипционният фактор е диригентът. Той не свири сам нито една нота. Но той казва на цигулките кога да свирят, а на барабаните кога да мълчат. Един единствен такъв диригентски ген е достатъчен, за да накара обикновена клетка от кожата да започне да се превръща в мускулна клетка. Учените са го доказали в лаборатория, буквално един превключвател, и клетката сменя професията си. Комбинацията от кои диригентски гени са активни във всяка клетка определя коя симфония от гени ще засвири – сърце, мозък, кожа или нещо друго. Добре, но ето следващия проблем. Клетките се делят непрекъснато. Всеки път, когато сърдечна клетка се дели, новите две клетки трябва да запомнят, че също са сърдечни клетки. Не могат всеки път отново да чакат сигнали и да решават наново. Как клетката запомня решението си? Отговорът е нещо като химични листчета за отбелязване, залепени директно върху ДНК-то. Учените наричат това епигенетика, буквално над гените. Представи си, че вземаш нашата библиотека с 100 000 книги и слагаш трайни катинари на определени рафтове. Тези книги остават заключени завинаги. А на други слагаш табелка «Тези винаги стоят отворени». Когато клетката се дели, тези катинари и табелки се копират в новите клетки. Затова сърдечна клетка ражда сърдечни клетки, а не случайни клетки. Решението се запечатва химически и се предава нататък. Това е и причината, поради която, след като клетката веднъж избере своя път, в 99% от случаите тя не може да се върне назад. Не 100%, защото има изключение, и то е доста впечатляващо. Съществуват клетки, чиято библиотека не е още заключена никъде. Те се наричат стволови клетки. Всичките им книги все още са отворени за възможности. Те могат да станат почти всичко, в зависимост от сигналите, които получат. Именно за това стволовите клетки са толкова ценни в медицината. От лечение на изгаряния с отгледана нова кожа, до опити за регенериране на увредена сърдечна тъкан след инфаркт. И именно тук идва и една от най-известните истории в биологията – овцата Доли. Първото клонирано бозайно животно през 1996 година. Учените взели ядрото от вече заключена клетка от вимето на възрастна овца и успели химически да отключат библиотеката й, да я върнат назад към състояние, като на ново създаден ембрион. Това доказало нещо изумително. Решението коя клетка какво да стане не е необратимо изтрито. То е просто химически заключено. А заключеното понякога може да бъде отключено. Значи да обобщим целия път от една клетка до теб. Първо, всяка клетка носи една и съща пълна библиотека от инструкции. Второ, химични сигнали и казват къде се намира в зараждащото се тяло. Трето,
Диригентски гени решават коя комбинация от инструкции да се изпълни. Четвърто. Епигенетични катинари запечатват това решение завинаги, за да го предават на всяко следващо поколение клетки. И резултатът е нещо, за което рядко се замисляме. Над 30 трилиона клетки. Всяка знаеща точно каква е нейната роля, работещи заедно в перфектна координация, без нито един централен мениджър, който да им казва какво да правят. Ти буквално си най-сложната позната ни структура във Вселената. И всичко е започнало от едно единствено решение на една единствена клетка. Ако видеото ви е харесало, лайк и абонамент са добре дошли. А ако има нещо, което ви е интересно и искате да разберете повече, пишете в коментарите. Избирам най-интересните въпроси, на които мога да отговоря добре, и понякога ги превръщам в следващо видео.